Господине, как се казва ти? Танас Василев, Танас Акордови, Дърник съм. 94-та година дойдох при вас, силни болки имах в бъбреците и в гърба. Така? И първия път майката ми ги варила, ги свърлих, но обаче втория път, мило за драго съм дал, ги спих на екс. 100 грам. Да. Тогава до сега не съм кусал. И да не чуя дявола... Нямаш проблем. Никакви проблеми няма. Искаха да те оперират обаче? Да. Лекарите? Лекарите, да. Левия бъбрек беше отишъл вече на кино страха. Даже съм претил при вас още 3-4 човека в дили. Но операцията се размина, не е... Размина ми се, всичко ми се размина. И от тогава до сега? Не, сега когато дигам тежко, тогава... Е, да, аз може да се обади, но общо взето... Общо взето нямам, нищо по-проблем. Добре, благодаря ти много.